физика, като ще го покажа по интересен, забавен и изключително достъпен начин. Така че когато някой път имате въпрос с кръстословицата, кой е открил първият квазар, да знаете, че отговор е Мартин Шмидт. Когато ви попитат какво е активна галактика, да се сетите за прекрасния фестивал на науката и неговия 5-годишен юбилей и надявам се за моята презентация. Искам да започна с това, че Вселената, каквато ние познаваме, е обект на изследване от страшно много хилядолетия. Философи, религиозни специалисти, мистици, учени се опитват да дадат отговор на въпроса откъде сме дошли и къде ще стигнем. Артър Едингтън е човекът, на когото държим разбирането за това как светят, как се раждат и как умират звездите. И той казва нещо, което убеден съм, всеки от вас, който беше вчера и в четвъртък на лекцията на професор Ричард Докинс, е разбрал. Науката и Вселената е по-странна от всичко, което сме си представили. Но тя е по-странна от всичко, което можем да си представим. Космосът ни дава една много по-различна представа. Звездите живеят милиарди години. Точно като нас хората те се раждат, само че живота им е 10-12 милиарда години. В зависимост от това колко са тежки. Ако са по-едри звезди, живеят по-бързо. Това, което виждате на слайда, това е... Познава ли някой какво е показано? Това е звездния куп Плеядис. Той се вижда с просто око, между другото, красиви сини цветове, които можете да видите в ясна нощ. Известен е като 7-те сестри, макар че 9 са най-ярките звезди, тъй като има 7 сестри в гръцката митология и техните двама родители, а на български известен като Хвачката с пивицата. Ние винаги имаме по-интересни наименования. Как живеят звездите? Ами най-добрият начин да разберем как живеят звездите, първо е да видим къде са техните домове. Техните домове са галактиките. На тази снимка е показана галактиката Андромеда. Разбира се, много бих искал да ви покажа Млечния път. За съжаление, както тук не можем да видим театъра отвън, така и ние, които сме заключени в Млечния път, не можем да видим Млечния път отвън. Но знаем, че всички галактики, те са над 400 милиарда. Всички галактики са, които са спирални, са подобни на Андромеда и на Млечния път. Ще ви покажа, разбира се, има и други галактики. Но освен, че всички те имат общи, подобни визуални форми, всички те се подчиняват и на общи закони, законите на гравитацията. И всъщност, как се раждат звездите, които образуват тези звездни домове? Всичко започва с прах. Гигантски облак от газ и прах започва да се свива под влияние на гравитацията. Това свиване постепенно създава условия за образуване на термоядрени реакции на синтез в центъра, така че в началото, свивайки се пръхта, се образува протозвездата. Така е родено и нашето Слънце. В остатъчния материал около Слънцето се образуват планетите. Така че имаме протослънчева система, протопланетна система с образуване на планети и една готова планетна система. Това е раждането на една звезда и раждането на планетите около нея. Какво се случва след това обаче? Ние хората обичаме нашето Слънце, без него нямаше да има живот. Затова ще ви покажа смъртта на звездите през погледа на нашето Слънце и през погледа на звезди, които са много по-различни. Нашето Слънце се образува в газово-прахов комплекс, в момента е на 5 милиарда години и живее един много скучен живот. Това е в своята зряла възраст. В неговото ядро водорода се превръща в хелий, отделя енергия и така ще продължава още около 4-5 милиарда години. След това обаче Слънцето рязко ще се разшири. Неговия диаметър ще стане 200 пъти по-голям. И разбира се, това няма да ни хареса, ние ще бъдем изгорени по времето на този процес, така че е хубаво най-късно тогава да сме измислили как да попътуваме в космоса с по-бърза скорост. След което Слънцето ще изгасне, ще остане една красива планетарна мъглявина и това са изхвърлените газове на червения гигант. И накрая Слънцето ще се превърне в бяло джудже и в продължение на милиарди години бавно ще умира. Ето показвам по друг начин същото. Ще видите, че аз няколко пъти ви показвам с различни графики, основни понятия, които са по-визуално показани. Ето виждате газови праховия комплекс, образува се Слънцето, свети, милиарди години, свети, изведнъж разширява се и изтива. Виждате, че процесът, в който се синтезира водород в хелий, е много по-дълъг от крайния стадий. Така че раждането, живота на една звезда е бързо, е бавен процес, но смъртта е много бърза. Ето това обаче е нещо по-интересно. Какво би станало, ако имаме звезди, които са доста по-големи? Не е една обикновена звезда като Слънцето, която завършва пътя си като бяло джудже, ако имаме много тежка звезда. И ще кажете много, колко да е много. И да кажем 10, 20, 30 пъти по-тежка от Слънцето. Всъщност границата е 8, над 8 слънчеви маси. Ако една звезда е масивна,
нейният път може да свърши по много по-различен начин. Тя може да се разшири, след което разширените слоеве да паднат върху нейното вече неутрализирано ядро, т.е. ядрото на неутрони, и да се предизвика експлозия на свръхнова от втори тип. Няма да класифицираме свръхновите днес, но важното е, че звездите, които са много тежки, могат да избухнат. Те не се разширяват, а избухнат в колосален катаклизъм. Това пак не ни върши работа, тъй като ако ние живеехме около такава звезда и тя избухне, разбира се, ние щяхме да бъдем унищожени. Хубавото е, че Слънцето не е масивно достатъчно, така че то никога няма да избухне. Не се притеснявайте, нашето Слънце не може да избухне като свръхнова звезда. Абсолютно никога. Но, ако една свръхнова избухне, нейната маса може да е толкова голяма, че всъщност да се образуват екзотични обекти, които са в основата на квазарите, блазарите и това, което искам да ви разкажа днес. Може да се образува неутронна звезда или черна дупка. Черна дупка звучи мистично и си струва да отделим малко по-голямо внимание. Но преди това нека да видим един факт, който аз съм сигурен, че почти всички знаят. В центъра на всяка една галактика, това е симулация на Млечния път, в центъра на всяка една галактика има свръхмасивна черна дупка. Какво означава свръхмасивна? Представете си, 4 милиона Слънца събрани в центъра на нашата галактика. И ние това го виждаме. Виждаме гравитационните ефекти от цялото това огромно количество маса. Хубавото е, че ние живеем далече, не сме около центъра на галактиката, накрая. И тук не се вижда добре, но ето този размер е 10 000 светлинни години, т.е. цялата галактика има размери около 100 000 светлинни години. Така че е много хубаво, че ние сме в края, тъй като около центъра избухват звезди, има поглъщане на материя и живота не е много хубав. А откъде знаем, че има такива свръхмасивни черни дупки? Всичко това, което ви показвам, не е просто теория, а е подкрепено с наблюдателни факти. Някои от тези факти са с телескопи от България. Вие ще видите какво правят българските специалисти, за да се запознаят с истинската природа на черните дупки в сърцата на галактиките и на галактиките. Ще видите, че малко е стряскащо, това е един от най-сложните слайдове, но спокойно, няма да се притеснявате. Всички тези точки, това е траекторията на звездите около центъра на нашата галактика. Те могат да бъдат измерени. Когато знаете колко бързо се движи даден обект, може да разберете около колко тежко тяло всъщност обикаля той. Изследването показва на тези най-бързи S-звезди се наричат, на тези най-бързи звезди, показва, че масата трябва да е 4 милиона Слънца в нашата галактика. Ето това е нещо уникално, което всъщност е следствие от теорията на Айнщайн за образуването на черните дупки. Е изключително интересно и наистина знаем, че във всяка една галактика има подобен обект. Каква е неговата природа? Ще разберем след малко. Ето, кой е този човек? Супер, супер. Това е една от най-известните формули. Между другото, това мисля, че е единствената формула, която ще видите. В книгата на Стивън Хокинг "Кратка история на времето" пише още в предговора, че неговия редактор го посъветвал, ако сложиш една формула, щателите ще намалеят на половина. Аз много вярвам, че тук вратите са затворени, така че вие не може да намалеете на половина. Но съм сигурен, че и повечето от вас все пак знаят тази формула. Това е от специалната теория на относителността, която вече е на 110 години. Това е връзката между енергия и маса, които са еквивалентни, и коефициента на еквивалентност, това е c на квадрат, скоростта на светлината на квадрат. По-интересното обаче е всъщност, че Айнщайн създава общата теория на относителността, която променя начина, по който ние всички мислим. Тук си струва да направим едно малко връщане в миналото. Когато в 18 век Нютон създава теорията на гравитацията, той смята, че света, в който живеем, е като тази сцена. Ние се движим в нея, но сцената остава непроменена. Пространството не се променя от нашето действие. Времето е просто основа, върху която ние се движим само напред. Света е сцена и всички ние сме актьори, казва и Шекспир. Но аз ще казвам, че това не е вярно. Ние влияем на пространството и на времето. Ние го променяме. Искате ли да разберете как го променяме? Затова ще имам нужда от двама доброволци. Колко бързи и добре. Заповядай. Заповядай. Ти беше първи. Нищо. Заповядайте двамата. Да видим нашите смели доброволци. Заповядайте. Не знаете, трудно е загадката. Искам да се подготвите внимателно. Здравей, заповядай. Как се казваш? Преслав. Да аплодираме Преслав. Александър. Здравей, Александър. Да аплодираме Александър. Вашата експертна помощ. Надявам се да сте готови. Сега, ще си бъде сакото.
Нека да си представим, че самото ми специално е черно в тази презентация, да си представим, че това е цялото пространство на тъмния космос. Ето ти ще хванеш. Горе. Ти ще хванеш горе-долу. Ела където съм аз. Така. И сега, нека да го спънем, нали? Вселената е плоска. Наблюденията показват, ако искаш пъни в планен. Не е планен. Наблюденията показват, че Вселената е плоска. Накъдето и да видим, Вселената изглежда плоска и това е една от загадките на космологията. Ще ви покажа отговор. Но Айнщайн казва, че всъщност пространството се огъва в зависимост от масата. Ето, ще използвам моят телефон, само тръща здраво. Ето, пространството на Вселената се огъва в зависимост от тежестта. Тук всичко е точно. Няма дело секс махина, няма проблем. Само закони физика. То се огъва без маса. Всичко е напълно плоско. Когато се сложи маса обаче, планетите следват огъването на пространството. Тоест, цялата гравитация е следствие, геометрично следствие на огъването на пространство-времето. Тук обаче става нещо много интересно. Ако моят телефон е много тежък, може да се окаже така, че всъщност цялото пространство ще се огъне. И какво става? Няма вече телефонче. Така се образуват черните дупки. Тоест, нека да го покажем още веднъж, си, само да държим телефона. Ето, в момента, в който изпълняме пространството, слагаме нещо достатъчно тежък обект и когато той е много тежък, става дупка в пространство-времето. Това са черните дупки и това се случва наистина според теорията на Айнщайн. Благодаря ви, бяхте прекрасни. Това, както Айнщайн е смятал, е доста трудно, доста специфично, но наистина се случва. И днес празнуваме 100 години от неговата обща теория на относителността, която показва, че черни дупки трябва да имат и че всяко едно тяло всъщност отгъва пространство-времето. И не само това. Всяко едно тяло всъщност променя начина, по който се държи времето около него. И ще кажете какво значи това. Това означава, че ако ние тук в момента имаме много точен атомен часовник и едновременно с това наш приятел, роднина, съпруг е горе на самолета, за него времето ще тече по-бързо, а за нас по-бавно. Защото ние сме по-близко до тежката Земя, а той е по-горе. Това е нещо уникално. Аз, когато го чух за първи път се шашна, това означава всъщност, че може да си зададем въпроса какво е истинското време, какво се случва. Това отговаря и, както в четвъртък ви разказваме за филми като Интерстелър. Когато вие сте близко до тежък обект, вие всъщност изпитвате ефектите, които Айнщайн е показал преди повече от 100 години и които наистина се случват. Без тях, между другото, нямаше да има GPS, тъй като това забавяне трябва да бъде вкарано в GPS спътниците. Така че това е също безспорен факт. Нека сега да видим, ако имаме много тежък обект, като 4 милиона слънчеви маси в центъра на една галактика, защо правят това? Какво правят тези обекти в тези галактики? Отговорът е много прост, те те обичат да ядат. Аз също обичам. Хубавото обаче, когато не е криза, има храна. Тоест, когато има звездичка, която пада, тя не пада директно. Няма директно падане към черната дупка, ами се случва постепенно завихане. Звездата започва да бъде изсмуквана. Лека по лека се образува диск. Този диск се нарича акреционен диск за по-големите. Този диск от падаща материя постепенно наближава и бива погълнат, с което изчезва завинаги от нашия хоризонт. Това правят черните дупки. Тоест, ако някой ви пита какво правят черните дупки, те ядат маса и всъщност гравитационно влияят. Но ние не можем да ги видим, тъй като дори самата светлина не може да напусне техните предели. Въпросите после ще има въпроси. Така, нека да ви покажа какво се случва обаче, ако имаме много маса, която пада вътре в самата черна дупка. Знаете, че движението на заредени частици, като електроните, създава магнитно поле. Това означава, че когато масата пада, тя може толкова да бъде завихрена, че да създаде условия за изхвърляне на енергия. Ето тази енергия. Всичко това е теоретичен модел, това не е истинска снимка, това е картинка. Ще ви покажа истинска снимка от България малко по-късно. Това какво означава? Означава, че една галактика може да се превърне от спокойна, като Млечния път, в активна. Ако има достатъчно материя, ако има достатъчно среда, която да бъде погълната, тогава може тази среда, тази материя да започне да пада и да се образува така наречената релативистка струя или джет, или просто изхвърляне на енергия. Това се нарича активно галактично ядро. И около него, както виждате, има огромни стоенергия в едната и в другата посока, тъй като енергия е симетрична.
И всичко това ние можем да го видим. Тези от вас, които са били на Рожен, със сигурност познават тези кадри. За тези, които не са били, ще ви кажа, че ние имаме една от най-добрите обсерватории в Източна Европа, макар че вече е над 30 години. Това е двуметровия Ричи Кретиен Коде телескоп. Той е най-добрият инструмент, който има в България. С него можем да изследваме тези галактики и много други цели. До него е 50-70 см, 50-70, защото има две огледала с диаметър 50-70 см. 50-70 см Шмидт телескоп, който също може да изследва точно тези обекти. И ще се радвам всички вие, които не сте били на Рожен, да отидете. Има един уникален инструмент. Това е слънчевия коронограф. Той служи за изследване на Слънцето, а за посетителите, които имат желание да участват в наблюдение, има посетителски център, където вие може да наблюдавате планети, интересни други обекти. Отскоро функционира, ето това е един страхотен кадър на телескопа, а това е монтаж, между другото. Монтаж е. Телескопът е истински, снимката отзад е истинска, монтажа е, но наистина усещането, което дава тази снимка, мисля, че е най-доброто усещане за това, защо се изтрува да се занимавате с наблюдателна астрономия. Яко. Отскоро функционира и нещо също толкова готино. Само на половин час път от София, около 30 км, да си как карате, се намира студентската астрономическа обсерватория Плана и това е нашият телескоп на катедра астрономия към Софийския университет, където всъщност всеки един студент още от втори курс, ако избере да учи астрономия, може да прави реални научни публикации, реални научни задачи и да изследва активните галактични ядра. Това е съвсем нов телескоп, сградата е стара и реновирана, но важното е, че вече има научни публикации по точно тези обекти, които ви показах. И нека да видим как изглеждат наистина. Как се случва научната работа? Вие искате да изследвате една активна галактика. Проверявате в каталога как се казва тази галактика и избирате, само да ви кажа, имената на обектите са малко... не са интересни в астрономията, те са с номера, но това е Макариан 421, ето това е обекта, МРК 421. И решавате да го видите. Това е неговата карта, погледате в интернет, виждате, ето картата, ето координатите, насочвате телескопа и виждате това. Това е истински кадър 50-70 см Шмидт телескоп. Ето това е обекта, виждате, че има някакви други светли точки. Ето тук искам да ви кажа, че нашата работа е много трудна. Реално аз това за първи път това си казвам, и то тук всичко е черно-бяло. А тези прекрасни снимки, които ви показвах, ето тук ви те са страхотни. Обаче не са черно-бели, определено. Ами също причината е, че това е в червен филтър. Всяко едно нюансче на бялото тук е всъщност нюанс на червеното. Вие може да направите снимки в син, в виолето, в червен, в всякакъв филтър, след което да ги изгубите и те да станат цветни. Но истинската наука изисква много точно познание за всеки един филтър. И всъщност втората трудна задача на астрономите е да разберат ами тази точка какво представлява. Как да разберете дали това е звезда, това е цяла галактика, как да разберете, че това е галактика. И тук има една история, която се изтрува която винаги използвам. Представете, че изведнъж всички ние изчезваме. Случи се някакъв катаклизъм, няма ни, след хиляди години дойдат извънземни и намерят една кафеварка. Има ли някой, който не обича кафе тук? Добре. Значи, да кажем, във вашия случай намират сок и стискачка. Или и бек, айде и бек да бъде. Намират тези неща и те трябва да познаят за какво е служило това. Това е работата на физиците. Взимате кафеварката или сок и стискачката и казвате, да, тук е имало такива и такива плодове, зърна и случило се този процес. Това е работата на физиците. Те имат нещо, което виждат и го анализират. Ние обаче, в нашия случай като астрономи, ние не пипаме нашата кафеварка. Ние дори не знаем кафето. Ние виждаме отражението на светлината. Ако искате мириса на кафе, и трябва да разберем как се е случила кафеварката. Доста по-сложно обаче. Но ние успяваме. И всъщност цялата история започва през 1908 година. Тук съм повторил дефиницията за активно галактично ядро, още веднъж ще кажа. Става дума за галактика, в която има свръхмасивна черна дупка, която поглъща маса и излъчва енергия. През 1908 година господата Фат и Свайфър за първи път наблюдават нещо странно. Тогава, между другото, само малко преди повече от 100 години, не сме знаели, че има други галактики. Това е нещо, което аз съм сигурен, вие сте се родили, аз също си идеята, че има други галактики. Преди 100 години се случва големия дебат. Ако помня датата 1920 трябва да бъде, т.е. около век, преди само век, хората спорят дали има други галактики. Групи астрономи буквално се бият на сцената на научните конференции да разберат има или няма. И през 1908 година, преди финално да бъде решен този дебат, Фат и Свайфър виждат галактиката, ето тази, NGC 1068, отново включено на астрономическо, New Galaxy каталог означава, нов галактичен каталог, 1068, оказва се, че нейните характеристики, нейната светлина, нейният спектър не е стандартен, има нещо странно в него. Нещата стават още по-странни през 1913 година,
когато се изследва галактиката М87, направена от астронома Хебър Къртис. И всъщност какво е странното на тази снимка? Имате галактика и от нея хвърчи, да го кажем, Сокол. Ето, вижте ми, да, ето това е. Галактиката киха по някакъв начин. Защо го правим? Защо? Не знаем. И Къртис не знае. И това е загадката. Това означава, че нещо се случва и освен това забележете размера. Това е галактика, цяла галактика, това е много по-голяма галактика. Там има феномени, които са необясними. И остават необяснени още 50 години. Ето го Хебър Къртис, който открива М87. Ето и Хъбъл, вдъхновен от всички открития и от своите огромни приноси, казва, че въоръжен със своите 5 сетива, човек се опитва да разкрие тайните на Вселената и нарича това приключение наука. И Хъбъл не е случайен човек. Ето го на корицата на списание Time. Той променя света с няколко свои важни открития. Първо, той показва, че другите обекти в космоса, някои от тях са далечни галактики. Той решава големия въпрос на други галактики. През 1927 го прави това. През 1929 година прави второ огромно откритие, за което, между другото, е на корицата на Тайм. Той показва, че нашата Вселена се разширява. Тоест, на където и да погледнете, всяка една галактика бяга от вас. Това означава, че ако всичко сега се разширява, някога е било събрано в една единствена точка. Той по този начин доказва хипотезата за големия взрив, превръща я в теория, която по-късно е доказана с наблюденията на двама други учени. И по този начин прави света нещо, което прави Вселената, нещо, което Айнщайн не е харесва. Айнщайн смята, че Вселената е симетрична, непроменлива. Хъбъл казва, не, това не е вярно. Всъщност Вселената е динамична и се разширява. Всяка една секунда скоростта на разширение е константата на Хъбъл. Хъбъл прави още нещо, като изследва галактиките, създава ето тази схема, която е грешна. Тя е грешна. Защо? Грешна е, защото Хъбъл е смятал, че галактиките започват като елиптични. Ето тук от 0 до 7, колкото е по-сплесната, толкова по-голямо число. Той е смятал, че след като са елиптични, после стават спирални различни видове, имат пар, ето това е пара, няма алкохол, пара е просто тази линия тук. Да. Но това не е вярно. Всъщност, по-скоро обратното, елиптичните галактики са по-стари, доста по-стари, съдържат по-стари звезди. Но дори в момента като класификация ние използваме типовете елиптични, спирални, E0, E7. Просто знаем, че това се нарича вилицата на Хъбъл, между другото, не е ясно защо. Но имайте предвид, това не е времева. Това е просто класификационна схема. Но Хъбъл има и този голям трети принос към астрономията. През 1963 година се появява Мартин Шмидт. И тук вече не влизаме в ерата на квазарите. Той също е на корицата на списанието. Тук е по-млад, тук е малко по-възрастен. И когато правих тази презентация, се замислих дали има жена астроном на корицата на списание Time. И да ви кажа, май няма, или поне аз не намерих. Това е показателно за отношението на учените по това време към жените. Това вече не е така че всички дами съветвам да изберете научната кариера, струва си и много е жалко само мъже да бъдат на корицата на Time. Не и там. Така или иначе, 63-та година Мартин Шмидт вижда първия глазар. Това е този обект. И тази светла точка, която отново изхвърля енергия. Това е 3C273. 3C означава трети Кембридж каталог. 273 номер на обекта. Оказва се, че това е 100 пъти по-ярък от всяка галактика. Ето това е уникално. Обект, който изхвърля енергия, е 100 пъти по-ярък от всичко, което ние познаваме. Ето, вече сме въоръжени с всички необходими наблюдателни данни да разберем защо се случват тези феномени. Първото нещо, което е важно, е да разберем как се образуват такива активни галактики, как изобщо може черна дупка да получи масата, необходима да я захрани. Обикновено това става при сливане на галактики. Тук виждате сливане на галактики, това са реални кабели. Виждате и нещо интересно. Ето това е активната галактика, а това са нейните космически струи енергия в двете посоки. Показвам по този начин. Това означава, че диаметъра на Млечния път, който е няколко килопарсека, всъщност е нищо в сравнение с тези няколко стотин килопарсека до няколко стотин мегапарсека. Т.е. Млечния път е това. Енергията, която се изхвърля от активните галактични ядра е хиляди пъти по-голяма. Това е нещо колосално и показва, че в Вселената има много по-енергетични феномени от всичко, което ние някога можем да си представим.